Абе, братиньо, къде е стоката, бе? Забрави, за нищо на света няма ти кажа къде е. Приятно гледане. Ана! В крайна сметка... Аз не знам защо тук да си пия кафето. Аз кафето си го пия всеки ден вкъщи по цял ден. Ще кажеш ли къде е шибаната стока? Или да продължаваме? Няма да ти кажа. Не знаеш какво следва, нали? Просто се казвам Емили и съм от село Крави. Имам няколко корекции. Ти с какво занимаваш? Аз съм бижутер и оценител на диаманти. Диаманто. Ти? Аз не работя. А какво обичаш да правиш? Обичам да спя. Здравейте, уважаеми YouTube потребители! Това съм аз, Кукушев. Не, добре, ще говоря само ние, Кукушев. Инфлуенсъри в съответната къща. Насърчавам ви да се абонирате за този канал, да станете членове. Спри го, ще говоря. Бутона Super Thanks.